истина? What is life? Какво е живота? What is the purpose of life? Какъв е смисълът на живота? Where we were, where we go? Къде сме били? These Къде are отиваме? very, very significant questions, Това са много which значими въпроси. clears a lot of confusion and cobwebs around the mind. Те изчистват голямото объркване gives и пайжени в ума. И path създава for една people to пътека, go. по която хората да вървят. We can Със find, сигурност може да definitely намерим find хармония в harmony. хаоса. На 4 октомври в зала 3 на НДК предстои отново да извисим съзнанието си и да си припомним кои сме. Каним ви на вълнуващо преживяване, което ще докосне сетивата ви и ще катализира дълбока промяна. Промоционалните билети са вече налични на neobятno.com и билетен център на НДК. В един свят, който ни учи да бързаме, да притежаваме, да доказваме, в този свят става все по-трудно да чуем какво наистина се случва вътре в нас. Будим се с тревожност, заспиваме с изтощение, превръщаме тишината в фон на поредното известие. Светът е шумен и в този шум често губим връзката с себе си, с другите, с смисъла. Но какво ако хаосът, който усещаме навън, не е просто отражение на политиката, на новините, на тълпата, а е проекция на по-дълбок, по-интимен въпрос в ума ни, в съзнанието ни? Какво ако мирът, който търсим, не е затъгала, не е в следващата цел, не е в бягството, а в нещо, което трябва да си спомним? We need to get back. Трябва да се върнем обратно към нашата истинска природа. В този филм не търсим сензация. Търсим сърцевината. Срещаме се с хора, които не просто говорят за промяна, а я живеят. Във всеки дъх, със всяка стъпка и всяко преживяване. В търсене сме на онзи глас, който звучи по-тихо от мислите, но е по-истински от тях. На онзи вътрешен поглед, който не търси отговори, а проникновение. Ще ви срещнем с философия, която не ви казва как да живеете, а ви кани да си спомните. Какво е да бъдеш? В този разказ няма да чуете лозунги, ще чуете истини. Някои ще ви разтърсят, други ще ви успокоят. Това не е филм за духовност. Това е филм за човечност. За мир в хаоса. Защото мирът не е отсъствие на война. Мирът е осъзнатост. Ята сървани бхутани пратибхати ститани ча. Има хора, които ни напомнят, че онова, което търсим, не е още едно постижение, а завръщане. Един от тези хора е Шри Шри Рави Шанкар. Хуманитарен лидер, духовен учител, посланник на мира. Роден през 1956 година в Южна Индия, още като дете е различен. Не защото е блестящ ученик, а защото обича тишината. На 4 години рецитира свещени текстове. На 17 завършва едновременно физика и ведическа литература. Но знанието за него никога не е било достатъчно, ако не води до разбиране. Той навлиза в дълбока тишина и от тази тишина се ражда Сударшан Крия. Дихателна практика, която от тогава помага на милиони хора по света да се справят с стреса и напрежението. Така се ражда и движението «Изкуството да живееш». Не като организация, а като покана. Покана да се свържем отново с дъха си, с себе си, с човешките си ценности. Неговите програми днес се преподават в над 150 държави, в офиси и в затвори, в села
и мегаполиси, на хора, които носят костюми и на хора, които носят болка. През 1997 година той основава Международната асоциация за човешки ценности, за да съчетае вътрешната трансформация с външната промяна – образование, устойчивост, сътрудничество, служене. Като миротворец, Гурудев е канен да посредничи в конфликти в Ирак, Кашмир, Колумбия, Африка, защото той не заема страна. Той събира страни. Не с политическа сила, а с вътрешен авторитет. А като духовен учител, той не говори за религия. Говори за преживяване, за любов, без условие, за истина без притежание, за радост, която не зависи от обстоятелства. Посланието му е просто, но изисква смелост. Светът е едно семейство. В този филм се срещаме с Гурудев. Но преди да го чуем, нека се научим да слушаме, защото мъдростта не вика, тя шепне, а за да я разберем, трябва да спрем и да чуем. Какво се случва вътре? Мирът започва оттам. Преди да потърсим отговори от самия източник, преди да седнем очи в очи с Шри Шри Рави Шанкар, искаме да разберем кои са онези хора, които носят неговото учение. Тук, в нашата реалност, в градовете ни, сред бетон и графити, в забързаното ежедневие. Двама души, които са превърнали вътрешната тишина не в бягство, а в ежедневен акт на присъствие. Предстои да ви запозная с един от най-близките ученици на Гурудев. От година и половина той пътува из Европа, за да преподава техниките на изкуството да живееш. За мен е огромно удоволствие да ви представя Свами Дивиятеч. Здравей! С нас е Константин Драгов, който е в основата на всичко това, което се случва в The Art of Living България или изкуството да живееш. Човек, който е архитект по образование, но всъщност през годините се насочва към вътрешния свят и архитектурата на нашите усещания, емоции, възможността да усещаме света по различен начин. Той ще ни помага с превода. Здравей и добре дошъл в България. За първи път ли си тук? Is it your first time in Bulgaria? I've come here before. Идвал съм и преди. Отново във връзка с тези срещи с хората, които търсят отговори. Again, meetings with people who are looking for answers. It's not just people looking for answers. Не само хора, които търсят отговори. Actually, we are all looking for peace. Всъщност, ние всички We are търсим all looking мир. for joy. Всички търсим радост. And that is what where Art of Living helps. И тук изкуството да живееш помага. Всъщност ние всички търсим това, We но all look for се this. отклоняваме от But пътищата, we които са свързани go away с from the нашия road вътрешен свят, с That is сърцето. taking us to our inner world, our heart. Yes. Точно така. Actually, if you see, the whole world is Ако looking for погледнеш, happiness, for joy. Целият свят всички търсят щастие и радост. The thing is, where are we looking for it? Но къде го търсим? Most of the people are Повечето хора looking for this joy търсят тази радост in places where it is very temporary. на места, където е много In временно. money, in Парите, power, във властта, or in relationships, all the external взаимоотношенията, things. всички външни неща. So when one gets tired and one starts Така understanding че that, когато човек се измори yes, I'm getting it from и there, but започва да осъзнава, че да, получавам it's го not оттам, a sustainable joy. но това не е устойчива радост. Then the quest for a joy which Тогава doesn't diminish. Това търсене за радост, която не It starts. намалява, започва. And that is when one has to turn inwards. И тогава човек се насочва навътре. And when one has to turn inwards, it's a little difficult to begin with. И да започнеш да се обръщаш навътре е малко трудно. Like, Началото. meditation is a word today throughout the world. Всички говорим за медитация днес по Everyone света. wants to meditate. Всеки иска да медитира. But how? Но как? As people begin, Започвайки, хората they understand that разбират, че how to settle the mind, it's all over the place.
Да успокоиш ума, който е навсякъде, не е лесно. And that is how, the very practical И тук techniques of практичните art of living, техники на изкуството да they are живееш helping people. помагат много на хората. Some very, very simple techniques make it very easy for people to Прости техники relax and помагат на хората да се отпуснат a glimpse of what is possible. и да зърнат един неограничен потенциал на възможност. That is what is Sudarshan Kriya. Това ни дава Сударшан Крия. Предполагам, че точно твоето търсене към щастие suppose те your срещна search for с happiness Гурудев. met you with Gurudev? Yes, absolutely. Да. Какъв беше този момент? Какъв беше ти преди What да го was срещнеш That и как се moment, how were промени? you before and after you met him? How did you change? See, the quest for happiness, I would say, Търсенето за it щастие started when I was young, very започна little. в мен, когато бях So млад the още. first benchmark was that, okay, once I finish my Мислех си, studies, че когато I'll be завърша happy. образованието си, ще бъда щастлив. My high school. Аз също. И аз. And me too. Then it comes, okay, once you have an admission in a very След good, това, reputed university, Веднъж да ме you'll be приемат happy. в хубав университет, тогава ще бъда щастлив. Well, it happened. Случи ли се? Within 6 months, it was gone. 6 месеца вече го нямаше. Then comes, okay, when you have a job, След това си when I мислех, get a job, I'll be когато very си happy when I намеря have my own хубава money. работа, I don't имам have to be пари dependent on someone. и няма да зависи от другите, That also happened. тогава ще бъда щастлив. И това се случи. Again, in 3 months, I was in Но the след same state. 3 месеца бях в същото Like I said, положение. mostly we are looking for happiness in places where it is Повечето very пъти temporary. ние търсим щастието в нещо много временно. And that is when, my parents did this course. И тогава моите родители изкараха курса на изкуството да живееш. And I was in the job, I was not so Тогава happy. работех, не бях много щастлив човек. And they started telling me you should do the course. И започнаха да ме убеждават You да should learn изкарам Sudarshan курса. Kriya, it will help you a lot. Трябва да научиш Сударшан Крия, много ще ти помогне. But mostly we don't listen. Но обикновено ние не слушаме. I just left my job Оставих си and I работата came back home. I said и I'll do се some върнах business. у дома и казах, ще правя бизнес. So my parents said, no, first you do the course. Родителите ми казаха, първо ще изкараш курса. So that is how I did my first Sudarshan И Kriya. аз така направих моята първа Сударшан Крия. And immediately I went for a silence И program. веднага след това отидах на второто ниво, курса Тишина, It's like a 4-day То е vacation. като 4-дневна почивка. Vacation for your senses, Почивка на сетивата, for your body, for your почивка за mind. тялото, за ума. Just shutting off from everything else. Просто да се изключиш от всичко. And that time I met Gurudev for the first И time. тогава срещнах Гурудев за първи път. So in my first interactions with him, I thought he's a very Първите good ми person. взаимодействия с него усетих, че той е много добър човек. He's very helpful to people. Помага на He хората, cares for the world a lot. загрижен е за света The много. courses which he has given are really useful. Курсовете, които е създал, са много полезни. But it was still an intellectual. Но пак все Liking. още беше на интелектуално ниво това привличане. And then I went back and I got busy in my business. И аз се върнах обратно, ангажирах се в моя бизнес, But within 3 months, но след 3 I месеца reached the same state which I was in my job. до същото състояние, в което бях по време на работа. Even worse. Дори по-зле. Like I was so feverish, so Бях трескав, much running behind money and things. тичах след пари и други неща. Then somehow my mother said that you should do another advanced course. Тогава майка ми каза, Silence. добре е да изкараш още веднъж курса Тишина. So I went again. Отново отидох. And that time when I met И Gurudev, тогава, когато срещнах Гурудев отново, it was like the last day of the course. това беше на последния ден на курса, I was in a very bad shape. бях в много лошо състояние. So he used to meet everyone personally, one to one. Той that се time. среща с всеки един човек That лично. was 1998. Това беше 98 година. He just called me. So it Той was ме just me and him. повика и бяхме само той и аз. And he said, what happened? И той ме попита, какво се е случило? I didn't say much. Нищо не казах. And then he said something which I had not told anyone. И след това той каза нещо, което на никой не бях казал. And then I could speak. И тогава можех вече да говоря свободно. And then he just said, okay, you are very tired. Той ми каза, ти си много изморен. Just go and rest. Отиди и почивай. So he just blessed me and I left. Благослови ме и аз си тръгнах. And I felt really I am so tired. И аз наистина осъзнах, so че съм tired. много изморен. Thinking and
изморен calculating от and мислите, от just изчисленията weighing all в the ума, time, this, my през desire. цялото време, мислейки за своите желания, Something just struck планове. me and Нещо ме my докосна tears flew. и сълзите потекоха от очите ми. And then after that I felt so light, so calm. И след това се почувствах толкова лек и толкова спокоен. So that was my first heart-to-heart connection, Това беше моята първа комуникация сърце-сърце. where I felt that he's not just a human being, he's something else. И аз почувствах, че той не е обикновено човешко същество, а е нещо различно. Any fool can Всеки smile глупак when може да everything се is усмихва, good. когато всичко е наред. But when you have challenges, Но когато имаш in the предизвикателства, midst of challenge, сред if you smile, предизвикателствата, ако можеш да се усмихнеш, казвам ти, ти си постигнал нещо невероятно в живота си. and when children, small young people, teenagers, they are upset over small things, Когато някой тинейджър се дразни и плаче, или малко дете, ти му кажеш, какво е това? Не е нищо, ще не идеи. because you have a bigger Защото имаш vision. по-широка визия за живота. So similarly, when there are chaos around Когато има us, хаос if около you нас, don't get sucked into the ние не chaos, потънем в него, your vision, тогава нашата визия се разширява. you know, worries don't. Притесненията не водят до нищо. Has anyone solved any problem by Някой worry? разрешил ли някой проблем чрез притеснение? Tell me. Кажете ми. Huh? You look back in your own life. Погледни се живота. Worry is nothing new. You have been worried. In school days, in college days, every time. В училище, в университет. Some or other reason comes up for us to worry. Винаги някаква причина се появява да се притесняваме. It's nothing new. Това не е нещо ново, But when you now look back, но ако погледнеш назад сега, don't you see that all this не виждаме ли worry всичко това was притесняване е waste of било губен на време и енергия, пилеене? So when you see chaos around you, wake up and Че say, ако има хаос около теб, виж, it's all миналото, gone. пак съм имал хаос, ама го I'm няма. still alive. Все още съм I'm жив, still strong. силен съм So this will also pass. и това ще мине. We are so easily falling into either Толкова depression or aggression. лесно падаме в агресия или депресия. But actually, yes, if you say one thing which is Но ако има едно нещо, most responsible for all these is което е stress. отговорно за всички тези неща, това е стрес. Stress. And stress is because we have less energy. И стресът идва, защото ние имаме по-малко енергия. It's lack of prana, the subtle life Липса force energy. на прана, липса на финна жизнена енергия. To come out of most of the problems of the world За today, да излезем от повече от we need проблемите to днес, raise our energies. е важно да повишим нашата енергия. And again, breath comes handy. И тук дишането отново идва на помощ. Because breath is the biggest source of prana. Защото Biggest source. дишането е най-големият източник на прана. Many people we say, okay, come do some meditation, Много learn хора some breathing. им казваме, ела, научи No, да I'm се fine. медитираш. Те казват, аз съм I добре, don't need it. нямам нужда от Ah, това. yeah, I'm doing so much work and I'm very happy, I'm busy. Толкова I don't need it. работа имам, зает съм, And then нямам нужда от това. suddenly they find themselves in a position where they don't know И how to come изведнъж back. те са в позиция, в която не знаят как да излязат от And това then it becomes състояние. even more difficult. И им става още по-трудно. So that's why we say it's Затова for казваме, everyone. това е за всеки. Rather than waiting for yourself to reach in that burnout state, Вместо да чакаме да влезем в бърнаут, make meditation a part of your daily life. направи медитацията част от твоята ежедневна рутина. It makes you more aware of yourself. Това ще направи по-осъзнат за себе си. You learn it. Ти го научаваш. First is to learn the right thing Първо е да научиш good правилната техника. and then practicing it every day. И след това да я практикуваш всеки ден. See, like there is dental hygiene. Както имаме дентална You have to хигиена, brush your teeth every day. трябва да си миеш зъбите всеки ден. That if you want to keep your teeth, you have to brush them Ако twice. искаш да имаш зъби, ти трябва да си ги миеш. So this is mental hygiene. Това е ментална хигиена. When everybody is unhappy, how I Като can всички са I be нещастни, happy? как аз мога да бъда щастлив? Definitely it impacts. Със сигурност ти влияе, Someone close to you is unhappy, когато някой близък impacts. до теб е нещастен, това ти повлиява. But I ask you a question. Но ще задам един въпрос. If a doctor Ако един asks, доктор, when everyone is sick, how can I alone be? щом всички са Кажа, болни, healthy. как аз мога да бъда здрав? I would say no, you have to Бих be казал, healthy ти in трябва да order си to здрав, be за да sick. можеш да ги лекуваш.
So, and you have Ти имаш способността. and that is what И това ти дава meditation does. медитацията. We must take care. Трябва да се погрижим за ума. Аз бях само на 19, учих в Щатите и в мен се прояви този интерес към медитацията, защото ми казаха, че тя подобрява концентрацията и паметта. Открих изкуството да живееш в един малък университет в Мисури. Тогава осъзнах, че това всъщност през 1999 година е бил единственият университет, където се преподава изкуството да живееш. Аз там бях попаднал, не знам, случайно, няма случайни неща. И започнах да практикувам тези техники и живота ми тотално така се промени. Аз станах много по-уверен в себе си, концентрацията ми много скочи. Неща, които преди, примерно, са ми отнемали цял ден да ги науча като материал, за 2-3 часа ми стигаха. Even if half an hour a day is good to start with. Дори половин час на ден е добро начало. And as you practice, your energy levels become higher. И с практиката твоите енергийни нива стават по-високи. And then you can handle your work even better. И ти можеш да се справиш с работата си още по-добре. Много искаме да видим мир в We want света, to see peace in the world, но някак очакваме това да се случи отвън. but we expect this Някой to happen политик да from реши да outside, спре some войната. politician to stop the war. Войната казвам като обобщение, защото I те say са the много war войни, които кипят Because в there are many момента. wars, actually, Обаче ни е трудно да разберем, че but it's difficult for промяната е us to вътре в нас, understand че мирът that може да бъде вътре the в нас. change is inside of us and the peace can be within us. That's true. Inner peace can only Това lead е to outer вярно. peace. Само вътрешният мир може да доведе до външен. What we see today in the world is a reflection of the Това, което inner виждаме turbulence. в света днес е в резултат на вътрешна турбуленция. Преди 3 дни бях в Литва. Войниците от войната в Украйна. Един от генералите дойде и сподели колко много е помогнал на войниците във войната. На бойното поле те седят и медитират. Това им е дало енергия, надежда, спокойствие и добър сън. Казвам ви, трудните времена ще преминат. Трябва да устоим. Благодарение на неговите усилия в Колумбия, например, той успя да убеди воюващите фракции на ФАРК, това са едни партизански екстремистски движения, да оставят пътя на насилието и тероризма буквално и да се борят за своята кауза по мирен път. И се случи това примирие на 52 годишна гражданска война, за което дори и президента на Колумбия всъщност получи Нобеловата награда за мир, а Гурудев получи най-високата награда на Колумбия. Но случаите са много. В Индия хиляди екстремисти също са оставили оръжията. Гурудев е бил много пъти в Ирак, Ливан. Това, което той прави, е да събере двете страни реално и да намерят общото, което е общото, така че просто да не страдат хората. Първата стъпка е да постигнем този мир в себе си и постепенно да го предадем на нашите близки. Когато повече хора правят това по света, ще имаме един мирен и спокоен свят. The problem in the world is not because of the actions of the Проблемът в bad света people. не е заради действията на лошите хора. It is because of the inaction of the good people. Заради бездействието на добрите хора. 99 or 99.9% of the people in the world are very good. They 99% want от good, хората са добри, but they don't do anything. но не правят нищо. So what can a good person do? Какво прави добрият човек? Spread the peace. Той може да Spread the voice of peace. разпространи мира, да бъде гласът на мира. See, the big change starts from a personal change. Голямата промяна се случва от личната промяна. One person changing, bringing a change in one person's attitude Човек да си промени отношението, changes so much around that person. променя толкова много около този човек. This personal change in so many people Така че тази лична промяна в толкова brings много about хора the change in the
the society. прави голяма промяна в обществото. You know, I have Винаги always съм said казал, че се мечтая за един свят, в който няма насилие. a society Общество, в free което from няма violence, насилие. body Тяло, което е здраво и няма болести. Ум, mind който е free from освободен от стрес и напрежение. intellect Интелект, free from освободен depression, от притеснения. memory И памет free from без травми. and И душа soul free from без sorrow. болка. И тъга. Нирвана. Of course, meditation ultimately leads you to the Разбира ultimate goal. се, медитацията те води до крайната цел. But even Но that, no, we don't need to be дори stuck about that. и не е нужда да бъдем заклещени в това. Because mostly we only състояние. have a concept about Защото enlightenment or ние имаме nirvana. някаква концепция за просветлението или нирвана And then we are again looking for something which we have imagined. и ние търсим за нещо, което си представяме. So it rather becomes a hurdle. То става като една спънка за нас. And that is why, proper guidance is needed. Затова имаме нужда от правилна That is why насока. a guru is needed. Затова имаш нужда от гуру. се опитвай да изгониш негативната мисъл. Колкото повече се опитваш, толкова повече тя остава. Най-ценната практика и най-високото преживяване е да можеш да бъдеш в присъствието на просветлен гуру, на просветлен учител. Това може да се равнява на десетки години медитации и практики, защото чрез неговата вибрация това може да повдигне духа ни толкова много за супер кратко време. Започваме да осъзнаваме, че ние сме част от това едно голямо съзнание. It's just one. То е само едно. So that realization comes slowly. И това осъзнаване идва And sometimes постепенно. to some people suddenly also. При някои хора идва изведнъж. So till then we just keep walking. И до тогава просто вървим напред. Life is a combination Живот е of комбинация от destiny свободен and избор free will. и съдба. Like your Както height, твоята your- височина, ръст и твоето тегло. your height Твоята is your височина destiny. If е you are- съдба. if you are Ако си 6'4", 1,70 м, няма как да станеш 1,85 м. your height Така че is твоят your ръст destiny. ти е съдба. But if you are weighing Но ако тежиш 150 кг, and you want to reduce, you can't say this is my destiny. няма как да кажеш, това ми е съдбата. It is raining. Ако that вали is дъжд, destiny. това е съдба. To get wet Дали да се or not, намокриш или не, имаш свободна воля. There are three things which move people. Има три неща, които движат хората. One is greed, Едното е алчността, your personal little greed. да спечелиш нещо за себе си. Second is fear. Второто е страха. You're afraid of something that will move. Когато се страхуваме от нещо, това ни движи. And third is love. И третото е любовта. So if we understand that it's the love which is разберем, moving, че любовта е тази, която движи света. because of love this world is moving. Заради любовта This света се движи. realization, you get Това осъзнаване getting rid of fear and getting rid of greed. идва и ти се освобождаваш от алчността и страха. Те се появяват много често, когато They разделяме, come когато делим. Любовта като единство, да бъдем обединени, to да be бъдем united семейство наистина. family, Всичките човеци. all the people. Като че ли това е мисията? Yes, making a one world family, Да направим света едно семейство, which is true, which is което е реално this world факт. is a family. Света е едно семейство. Можем да създадем общество без насилие, ако започнем с общество без вътрешен стрес. Можем да спрем да се борим един с друг, ако първо спрем да се борим със себе си. Учениците на Гурудев ни разказаха как тази философия променя живота им, но зад всяка практика, зад всяко вдъхновение стои човекът, от когото всичко е започнало. Нека сега чуем самия него. Гурудев, благодаря за тази възможност Thank you for this opportunity, Gurudev. с краткото време, с което разполагате, The да short time that you have here бъдете полезен за нашата аудитория. to be useful for our audience. Защо толкова шумно се стремим към тишината? Why are we so loudly striving or going for silence? Because the noise is too much. Защото шумът е твърде много.
and it is against one's nature to be too disturbed and А unstable. човешката природа е да бъде нестабилен. It is a natural tendency of human mind to seek peace. Това е естествената природа на човешкия ум да търси мир. So silence provides you that. А тишината ти го дава. Not only that, silence is the mother of all invention and creativity also. И още повече, тишината е майката на всички иновации и креативност. Suppose you are asked to write an essay and you are put in the big noisy place. You can't do it. You say, oh, please give me some quiet corner, I want to Ако write те something. помолят да напишеш есе и те сложат в шумно място, ти нищо не можеш да направиш. Ти кажеш, искам някъде да бъда на тихо място. Възможно ли е днес да превърнем хаоса, в който живеем, в хармония? Is it possible to turn that chaos that we live in into harmony nowadays? We can definitely find harmony amidst chaos. Със сигурност може да намерим хармония в When хаоса. everything is harmonious, there is nothing big that you can say, oh, I'm Когато peaceful. всичко е хармонично, няма нищо, което човек да прави, за да бъде щастлив. That's not an achievement at all. Това не е постижение, it will be boring, he saying. But your achievement and the strength of your personality is when you are able to smile through all difficult moments. Но силата на твоята личност и постижение е да постигнеш, когато можеш да се усмихнеш и в трудните моменти. Isn't it? Не е ли така? Така е. Nearly така. Така е. Много хора, стремейки се към Many people този who мир, strive for this душата peace си, in the soul, опитват да практикуват. they try to practice. Казвам опитват, тъй като I say често бъркат try because релаксация they make медитация. confusion between relaxation and meditation. Каква е разлика? What is the difference? Relaxation is part of meditation, Релаксацията е част от but медитацията, meditation is much more than just relaxation. но медитацията е много повече от релаксацията. It should begin with relaxation, that's okay. Окей е да се започне с релаксация, But there is so many avenues that one has to see beyond that. но отвъд това има толкова много аспекти, които човек може да открие и да види. Нашият ум е толкова непостоянен, той Our понякога mind е is в so миналото, unstable. Sometimes it goes to the past, много често е в many бъдещето, times in the future, но много рядко е but тук и сега. very rarely here now. Как да бъдем тук и сега? How to be here now? That is where the breathing technique, Тук точно meditation, дихателните all this техники, will be of immense help. медитацията ще ти помогнат огромно много. The mind goes to the past Умът because ти в миналото, of, then it regrets the past. защото съжалява за миналото. Or you're anxious about the Или future. се тревожиш за бъдещето, You're angry about the past, Yeah, you're those- anxious about the future. за миналото и се тревожиш This за swing бъдещето. of the mind costs very Това heavily on your движение mental много- health. Това много натоварва нашето ментално здраве. It creates toxins in our body. Това създава токсини в тялото ни. And that is the reason of many of the psychosomatic И illnesses. това е причината за много от психосоматичните know, заболявания. When people come and do our workshops, there is such a healing impact on Когато them. хората дойдат да изкарат нашите курсове, те имат толкова лечебно действие. Physically, it's obvious. Physically, Физически е очевидно, mentally, emotionally, and spiritually. емоционално и духовно. When someone practices these techniques, which are simple, which are easy and very profound, Когато човек практикува тези техники, те са много our лесни immune system boosts by 5 times. и са много дълбоки. Нашата имунна система 5 пъти става по-силна от And тях. there are more than 100 benefits that has been scientifically, clinically proved. Има над 100 ползи, които са научно доказани от тези техники. 45 years back when I would talk about meditation, Преди people thought, oh, 45 this is години, not for us. като говорех за медитация, хората казваха, това не е за нас. There was so much prejudice about Имаше it. много предразсъдъци But тогава. today, Но днес I tell you, 193 countries came together in събраха the United Nations 1193 and държави. declared 21st December as World Meditation Day. 193 държави се събраха в Обединените нации и обявиха Световен ден на медитацията.
So that indicates how the world has recognized today Това, the importance of breathing and meditation. това показва, че светът днес е признал важността на дишането и медитацията. Вярвате ли в баланса? Възможно ли е да Do you постигнем believe баланс? in the balance? Is it possible to reach balance? Attain? Oh yeah. Да. Now, Мисията е постижима. Mission is possible. yes. Какъв е смисълът на нашето съществуване? What is the meaning of our existence? Животните не си задават този въпрос, но ние Animals don't хората ask this question to го themselves. смятаме за най-важния. But for us, it's like the most important question. Many people don't ask this question. Много хора не си го задават този въпрос. If they ask, half of the solved problem would be Ако solved. си го зададат, половината от проблема ще бъде решен. That is the journey, the beginning of the journey Това е началото на to the higher пътешествието truth. към по-висшата истина. What is life? Какво е живота? What is the purpose of life? Какъв е смисълът на живота? Where we were, where we go. Къде сме били? These Къде are отиваме? very, very significant questions, Това са много which значими въпроси. clears a lot of confusion and cobwebs around the mind. Те изчистват голямото объркване And и gives- пайжене в ума. A path for people to go. И създава една пътека, по която хората да вървят. А освен ума, в нас е And besides the Или mind, душата. we have the soul. Колко грама тежи човешката душа? How many grams is the soul weighing? Is the weight? If you ask me how much the radio waves weigh, Ако ме попиташ колко тежат what do you радиовълните, say? какво ще кажа? Radio waves are very insignificant weight, Те but имат it много is very powerful. Незначително You тегло, can't see the radio са waves, много мощни, не можеш да ги видиш, but they are there, но ги има. right? Even though television is off, the radio waves continue to be there. Дори да е изключен телевизорът, Like радиовълните that our продължават. spirit По същия is начин also a wavelength, wave и function. нашия дух е като една вълна, вибрация. It is a fascinating world when you go beyond the physical. Светът е толкова интересен, когато преминеш отвъд физическата материя. And I am so glad today science has also speak in the same language. И толкова се радвам, че днес науката говори на същия език вече. What the ancient philosophy said and what modern science is saying, Това, което е казал they are like древната this. философия и съвременната наука, те They са go, така, they're Напълно. very similar. напълно вече подобно и съгласни. Въпреки това, като че ли ние But искаме still, да пипнем, we want to а да touch, повярваме. so we can believe. We want to Какво experience. бихте казал на тези хора, What would които you tell to those искат people първо да who would like to пипнат, first да имат touch, доказателство, to have some proof, да повярват в това, което believe не можем да претеглим? in what we cannot weigh? You don't need to believe, Не you нужда need да to вярваш. experience. А да го преживееш. And experience is what you do in meditation. А преживяването е това, което е по време на медитацията. I never say just believe blindly. Никога не казвам, вярвайте сляпо. No, you Не. experience first. Първо го преживей. That's exactly what the science says. И точно това казва и науката. Yeah? First experience. Първо then го преживей, believe. после Knowing is better than just believing. знаенето е много по-добре, отколкото да вярваш в нещо. Зрителите на Limitless се вълнуват Audience of Limitless въпросите за Channel душата, за смисъла, за are interested съзнанието. in the Затова questions задавам of тези the въпроси. soul, the existence. That's why I ask these questions. Някои от тях се стремят към Some of them просветление. are aiming towards Може ли да бъде цел enlightenment. просветление? Can enlightenment be a goal? Yeah. Да. Whether you say it or not, you know it or not, that is the goal. Дали го казваш или не, дали го знаеш или не, това си е целта. Like the goal of a tree is to create seed, Както and the goal of the целта на seed is дървото to е да grow даде into a семе, tree. а целта на семето е да даде дърво. Не е нужно да чакаме светът да стане по-тих. Нужно е да замълчим. И тогава откриваме, че отговорите винаги са били тук, в нас. Филмът завършва, но поканата остава. Да си припомним, да бъдем, да изберем мир. Много малко са нещата, които наистина имат значение. Отвъд посредствеността и ограниченията. Кой си ти?
наистина? Защо си тук, наистина? 4 октомври, зала 3 на НДК. Извисяване. От хаос към смисъл.